Видеозаписи, на които се вижда как жена блъска, скубе и бие деца в детска градина в Велинград, взривиха социалните мрежи. Последва и реакция на институциите. Установено е, че става дума за детска учителка. Тя е задържана за 24 часа. А ние трябва да установим дали, още веднъж казвам, това е инцидент или става въпрос за някакво систематично поведение и кой е бил запознат с неговото наличие. Тоест, дали информация за поведението на тази госпожа е стигнала до директорката или до други институции, дали са подавани сигнали до тях, тъй като ние към настоящия момент нямаме такава информация. Дори самият баща на това дете, който го е отглеждал, в своите показания, то вече беше публикувано и в медийното пространство, между другото, е заявил, че той не е могъл да се срещне с директорката по една или друга причина, за да потърси обяснение за евентуално такова събитие в минал период от време. Така че тя към настоящия момент не разполага с такава информация или поне не го е споделила с органите на разследването. По случая се сезира и Общинската комисия за детето, която изслуша бащата на битото 5-годишно момче. Просто виждах и самото дете си ми казва: Леля, тя си казва Нели, какъв е жива. Неща на градинка на Леля Нели бие. Леля Нели бие. То не мога ми обясни детенцето, както трябва подробностите. Оттам нататък вече викам: не, тате, не те бие Леля Нели. Докато не видях сами аз клипа, се уверих. И даже, доколкото разбрах, ги затваря вътре в тоалетната на градинката, за да бъдат наказани там. И детенцето ми, самото ми каза: не искам в тоалетната, Леля, аз ще слушам, Леля Нели няма да ме затвори в тоалетната. Комисията изслуша и майка, чието дете също било бито. Мамо, не дей така да говориш, викам, госпожата е добра, хубава. Тя вика: мамо, бие ме, тормози ме. И като видях клипа и Фани, вика: мамо, това легло е моето. И аз тогава повярвах, че Фани е ударена. След скандалните кадри и разкази на родителите бе решено учителката да бъде уволнена, а директорката дисциплинарно наказана. Трябва да се пристъпат към законосъобразни действия спрямо производство за дисциплинарно наказание и отстраняване на учителката. Ще бъде уволнена кога? След като взема всички необходими обяснения от колегите. Вие успяхте ли да разговаряте с нея? Разбира се. Тя какво казва? Тя публикува, че това не е вярно. Чувствате ли се подведена? Защото все пак вие сте дългогодишен педагог. Не, не се чувствам подведена. Бях много озадачена от това, че сайта, в който е публикувал, човека, който го е публикувал, каза, че му е хакнат от една година, че той не го е публикувал, излезна с опровержение, че това не е от него. Но след като така са решили управляващите органи, аз ще се съобразя с това. Аз не мога да ви кажа дали. Не, аз казвам само това, което каза човека, който го е публикувал. Въпросът и той... дали видеото е достоверно според вас? Същите хора... Ще излезна със становище, след като мина цялата процедура. Прокуратурата вече е разпитала повече от 10 свидетели по случая. Предстои да бъде установено кой и кога е направил записите. Ако вината на учителката бъде доказана, я грози затвор до 3 години.